Новоизбраният председател на общинската структура на СДС, учителят Камен Минков, потвърди, че ще продължи политиката на досегашния лидер на сините в Русе Юлиан Гарелов. Минков е преподавател в гимназията по дървообработване и вътрешна архитектура. От 15 години е привърженик на синята идея и според него точно тази партия положи основите на демокрацията в България. Умението му или умението на СДС, коалиционната политика на местно ниво, която се провеждаше във връзка с местните избори, е нещо добро, което смятам, че задължително трябва да продължи. Имаме опита да сключваме добри споразумения и заедно да работим в случая с групата общински съветници от Синята коалиция плюс ВМРО. Това според мен е нещо много добро. Имаме амбицията да разширим това влияние. От тая гледна точка започваме работа по местните клубове, започва да текат отчетно изборните събрания, което ще стане до края на месец февруари. Предстои ни на първо време промяната на мястото, отиваме в нов клуб. Новото ръководство на сините заяви, че ще продължи коалиционната политика на партията на местно ниво и ще работи за силно дясно пространство в рамките на реформаторския блок. Като първо по-сериозно изпитание сините посочиха евроизборите през май следващата година. От СДС коментираха и две актуални заградени теми – съдбата на парк Строй и провала на Русе в борбата за европейска столица на културата. Според тях, общината се опитва да ликвидира собственото си предприятие и те се обявяват в категорична подкрепа на парк Строй. Що се отнася до провалената кандидатура на града, сините са категорични, че е време някой от общината да понесе персонална отговорност за това.